Представете си огромен, старинен съндък, тежък, красив отвън, украсен с орнаменти, които внушават, че вътре има съкровища. Аз мисля, че точно така би трябвало да изглежда първия съндък, който ще срещнете, ако сте във връзка с човек с нарцистично разстройство на личността. Това е, може би, първия подарък от него. Съндъкът с обещания и думи. Това пространство никога не е празно. Напротив, винаги е препълнено. То е толкова пълно, че когато отворите капака на този съндък, оттам изкачат потоци от красиви изречения, обещания за бъдеще, заклинания за любов и вярност. Там има всичко, което някога сте мечтали да чуете. Ще бъдем заедно завинаги, обичам те повече от живота си, никой не е толкова важен за мен, колкото си ти, ще направя всичко за теб, ще се променя, само ми дай шанс. В началото тези думи са като магия. Те ви заливат като топла вълна, която гали кожата и влиза дълбоко в душата. Особено ако сте жадни за внимание, за близост, търсите сигурност. Този съндък изглежда като най-голямото ви богатство. Като че ли ви е дадено това, за което винаги сте мечтали. Човек, който не само ви обича, но и го казва, повтаря. И вие вярвате, разбира се. Защото думите са мостът, по който човекът стига до вас. Вие ги чувате и започвате да градите в ума си картини. Дом, пътешествия, общо бъдеще, сигурност. Когато той каже, ще направим всичко заедно, вие вече виждате живота си преплетен с неговия. Но с времето започвате да усещате, че този съндък е особен,